Здравейте, аз съм Светослава Рудов. Това е коментарното предаване Точка на кипене. Тази вечер ще си припомним една страхотна история от българското разузнаване. За разузнавача полковник Пеньо Пенев, който е бил в турски затвор през 1955 година. Преди дни военният министър Красимир Каракачанов го награди посмъртно с почетен знак Свети Георги първа степен. Сега при нас в студиото е полковникът от резерва Иван Пенков, бивш замдиректор на военното разузнаване, който е познавал полковник Пенев. Здравейте! Здравейте! Започваме след секунди. Военният канал, колегата Силвия Сиракова е направила един много хубав филм, в две части дълъг филм по всички правила на изкуството, както трябва да бъде направен с възстановки за този герой от българското разузнаване, полковник Пеньо Пенев. Предлагам ви да видим един кратък откъс и ще започнем вече разговора по същество. Годината е 1964. Датата – 8 април. На граничния пункт Капакуле капитан Андреево се извършва размяната на един български военен разузнавач срещу 9 турски агенти, заловени в България. Зарол! Силямдур! Но защо турската стража отдава чест на българина? И защо последният агент го изпраща с уважение? Кой е този човек, чиято свобода струва колкото свободата на 9 чужди агенти? Размененият български военен разузнавач е полковник Пеньо Върбанов Пенев. Пенев не предаде никого. Не предаде задачите, които са поставени общо на резидентурата в Ислам. Той беше професионален пример, идол за всички оперативни отдели. Запази самообладание, издържа на всички провокации, на всички инквизиции. За него се говореше открито и то с безкрайно уважение, защото в предишната история на военното разузнаване не е имало такъв случай. Пенев се е държал като абсолютен герой. През 1953 година, след сериозна подготовка като военен разузнавач и натрупан опит в Министерството на външните работи, Пеньо Пенев с псевдоним Георги Чолаков е изпратен като вице-консул в Истанбул. Текат годините на студената война. Успоредно с задълженията си като дипломат, Пенев събира информация за военното разузнаване на България. Необходимостта от разузнаване във военната област винаги е произлизала от заплахите. Независимо при какъв обществен строй, при каква система е било това, независимо в кой край на света е било това, военните разузнавания навсякъде са имали едни и същи задачи. Те са били насочени към запазване на мира, на стабилността, на поддържане на един баланс в международен аспект. Именно това са били част от задачите, които Пеньо Пенев е изпълнявал. На 29 юни 1955 година Пенев е арестуван. В продължение на 20 дни преминава през всички кръгове на ада в подземията
на турската полиция. Като ни вкараха вътре, полумрачно, и Пеню на земята отрепан, прибит, окървавен от всякъде, само по бели гащи долу. Значи това беше да ни респектират. Целта им беше да ни оплашат. Търсеха психологически момент. Ние, разбира се, не можехме, то не можеше да се говори с Пеню. Той беше и без това прибит. Пеню по едно време се съзе и каза само едно изречение, което за нас беше много важно. Той каза: карат ме да призная неща, които не съм вършил. А това за нас означаваше, че той не е признал нищо, не е предал другарите си, не е предал агентите, които ръководи. В 7 затвора бил местен от место, от затвор в затвор и обиколил 7 затвора в Турция. От лош и по-лош. Мисля, че са няколко важните причини баща ми да издържи. Една от тях е, баща ми ужасно обича България. Той обожаваше селото си. В писмата, които пращаше до мен и до майка ми, имаше стихове. Баща ми пишеше такива стихове, които бяха, тематиката беше моя роден край, моята страна, колко красотите на България. Това е едното. А второто е, баща ми много държеше на семейството. Тази сплотеност и това чувство, че ти имаш семейна подкрепа. Но тя не е само от страна на майка ми, тук участваха и други хора. Много силна подкрепа имаше от страна на неговото управление. Никога не е губил надеждата, че ще се върне. Абсолютно никога. Това се иска някаква неистова вяра просто. И не е падал духом. Заредиха се мъчителни дни в очакване на процеса. Знаех, че могат да ми дадат смъртна присъда или доживотен затвор при нечовешки условия и османска жестокост. Но, може би, все пак ще живея. Благодарим на колегите от Военния канал, че ни дадоха възможност да видим един доста разширен откъс от филма. Всъщност, вие, ако желаете, бихте могли да видите двете серии в YouTube. Те са всъщност направени достъпни, за да може всеки да се запознае с героизма на този български разузнавач. Сега да започнем разговора за него. Вие как си го спомняте? От кога го помните? Познавам го от 80-те години, тъй като тогава ни се сплетоха пътищата в разузнавателно управление на генералния щаб и се познавахме от близко до края на службата на 88-ма година. Той беше привлечен в една комисия по турски език да изпитваме готвещите се разузнавачи по турски език.
при работа на тази комисия доста отблизо се запознах с него, но това не означава абсолютно нищо. Той беше сдържан човек. Той не разказваше за себе си. Той беше устроен с изключителна скромност. И винаги е чувствал неудобство да говори за себе си. А пък и ние, предвид това, което му се е случило зад граница, не смеехме и да го питаме, защото всеки въпрос го връща към време и събития, които са му стрували доста от живота. Имате право, че филмът е чудесен, филмът е хубав, въпреки че е документален, прилича на художествен на моменти. Автора на филма и онези, които участваха в изготвянето му, не са направили нищо да стилизират образа на полковник Пенев. Всичко, да го преувеличат, имате предвид. Да. Всичко това, което се казва в филма, са факти и те всъщност изграждат представите за този човек. Той е наистина забележителен като личност, тъй като очевидно изглеждаше интелигентен, на практика беше интелигентен, което в една атмосфера в разузнавателна служба често се подлага на тест. Той винаги е доказвал, че познава приоритетите на работа, знае обектите за разузнаване и страната за разузнаване, познава отлично бит, нрави, обичаи на страната, в която е бил да изпълнява разузнавателни задачи. Той и изразите средства, които използваше, показваха мъдрост, интелигентност, просто един светоглед, който привлича вниманието, защото усещаш, че този човек се стреми към обективизъм, а не към идеологически квалификации, подход и прочее. И беше в редките моменти, когато е говорил пред нас, беше цяло удоволствие да го слушаш. Научаваш много неща за живота от неочакван ракурс. Да. Не го ли гледахте с някакво обожание, защото той, връщайки се от Турция, е бил легенда. Той се връща отново на работа, привлечена към генералния щаб. Разбира се, по това време онези, които са кандидати да стават разузнавачи, се готвеха 2 години, преминаваха подготовка. Ние още там научихме за неговата история и тя е била, разбира се, един от жалоните, който ни е водил да си представим онова, което ще вършим евентуално един ден като разузнавач. Разбира се, за хора с слаби нерви подобен случай може да повлияе отрицателно. Да, тоест може да ги изплаши младите да хора. Може да повлияе на кандидатите за разузнавачи. Защото не е трудно да приемеш в себе си, че да, интересно е, ще отида там на дипломатическа работа, както обичайно се пращат разузнавачите под някакво прикритие. Това е интересно, ще науча език, ще опозная други народи и така нататък, но ако ми се случи нещо такова, трябва да кажа откровено, че никой не се отказа, не се оплаши. Не само от историята на полковник Пенев. Там се изучават теоретически и практически занятия, се провеждат за подготовка за разузнавателна работа, които носят посланието за тежести, които очакват евентуалния разузнавач. И опасности. Да, но просто неговата история оздравяваше нашите представи. Вероятно е
носила някаква мобилизация, някакъв прилип на енергия да се пробваш, да се докажеш, че и ти можеш да бъдеш патриот, че и ти можеш да проявиш саможертва. Ние имахме пълното съзнание, че с нас ще бъдат... Беше задължително семейството да бъдат с разнавача зад граница. С децата, да. То беше правило. Нямаше случай ерген да бъде изпратен на задгранична работа. Трябва да се семея. Защо? За да не бъде съблазнен от някоя жена там? Разбира се. Да, това е в практика в разузнавателните служби. Но това създава опасност пък за семейството. Не е ли? Разбира се. Провеждат се специални беседи с съпругите, как да се държат зад граница, какво да правят, какво да не правят и да отличават при контакт някакъв, някъде, при някакви обстоятелства с местен гражданин. Първо, разбира се, да казват на мъжа си, второ, да се опитат да разкрият подбудите и да помнят обстоятелства, при които е станал контакт. Такива контакти са ставали, имало е насочване към много наши съпруги. Разбира се, веднага са вземани мерки. Тоест врагът подхожда към съпругата. Това е... На разузнавача. Това е практика на контраразузнавателните служби. Да. Те търсят подход към разузнавача. Първо, да разкрият характера на задачите, които той ще изпълнява. Второ, ако видят възможност... могат да установят контакт с него и да се опитат да го превербуват. Да. Да им докладва директно за задачите и да изпълнява и техни задачи. И това е практика във всички разузнавателни служби. Едно от първите неща е да се озвучи жилището. Слагат се микрофони. Както и неговия. И излучават и се личния живот. Неговия апартамент също е бил. Там, където той е живел, също са открити микрофони. Във всички случаи е бил озвучен. Нещо повече. Има един зловещ факт, свързан с неговата история, че една седмица преди да го задържат, арестуват и съдат, са разкрити микрофони в кабинета на резидента. Тоест, контраразузнавателните служби, местните контраразузнавателни служби са успели да проникнат в консулството и да сложат микрофони в кабинета на резидента. Тоест, послушвани са техни разговори там. И разбира се, всички разузнавачи и семействата им, съпругата, децата не се занимават. Пред тях не се говори, че бащата ще се занимава с такива неща. Имат представа за всичко това и са длъжни да се пазят. Най-малкото е в жилището да не се водят разговори, свързани с политически интереси, военни интереси и други уличаващи ги в разузнавателна дейност. И някаква е тайна информация, която е секретна? Да, разбира се, това пък въобще не е допустимо. Но контраразузнавателните служби знаят, че в жилищата се канят колеги дипломати, които в основата са разузнавачи. Не че и разузнавачи, на други страни. И слушат се разговорите между гостите и домакините. И там се определят интерес на тези вечери, примерно, или коктейли се дават в жилища. Неизбежно се водят разговори, които засягат интересите на гостите, на страните им всъщност. И те по този начин добиват информация, какво, на къде е насочена информацията, желанието за събиране на информация, с каква цел по възможност, кои се сътрудничат. Да. Да. Сега... И аз не знам дали имаме време да споделя с жителите един любопитен факт. Така се случи, че по съвсем случайен начин, когато ме изпратиха в задгранична командировка в Турция, се настаних в жилище, то се наема по частен път. Върш по улиците и гледаш къде пише Форент или под найем, Киралък на турски. Влизаш, питаш и условията ги виждаш какви са, искаш разрешение от София и го наемаш. И аз попаднах едно жилище,
искаха определена... Всъщност надписа върху вратата ме пращаше към едно бюро за квартири, за наемане на квартири, брокерско бюро. Като отидох там, те казаха, добре, щом проявяваш интерес, много се радваме от българското посолство, но стопанката е в Истанбул, ще говорим и с нея и ще я поканим да дойде. Тук така и стана, след една седмица дойде дамата, почнем да договаряме, найма окончателния и тя каза, съжалявам, че ви забавих, живея в Истанбул. Казвам, преместили се. Тя каза, преместих се по неприятни поводи. Мъжът ми там е в затвора, осъден на 18 години затвор. И аз прекратих разговора, след това питам този шефа на бюрото, собственика на бюрото, защо е осъден мъжът, знаеш ли. Оказва се, че той е бивш заместник директор на МИД, тяхната национална разузнавателна организация. Вие точно който... там попадат. Аз попадам точно там. Случайно. Да. Който е осъден за шпионаж в полза на Съединените щати. Говоря за 80-та година. Значи година или две преди това се състоя този процес и си осъдиха замдиректора турците на 18 години затвор за шпионаж в полза на Съединените щати. Да. И просто си направих сметката, че трябва да внимавам какво да говоря вкъщи. А що не сменихте квартирата? Защо трябва да я снимам? Да сменям и да давам доказателства, че на контрразузнавателните служби, че съм се опашил от този факт. Да. Но нас така... не е известно, че не слушат, им подслушват и така. Да се върнем към историята на полковник Пенев. Някои неща от филма станаха ясни. Ние няма да можем тук абсолютно всичко да разгледаме естествено, но прави впечатление начина, по който той е заловен. Той има две книги. В едната сам е разказал някои неща. Тези книги излизат още преди 10 ноември, което е много странно да излезе такава книга по време на социализма. Нали така? Беше необичайно. Нямаше такава практика да се пишат такива книги, още повече от авторите да са от разузнавателните служби. Започнаха да се пишат такива книги след 90-та година. Да. 90-91-та година. Да. Някъде, да. И то за истории, свързани с голяма давност. Да. Сега, той е арестуван, когато трябва да се срещне с един свой агент, който да. Също е български турчин, нали така? Да. Чито псевдоним е Таш. Така. Двамата трябва да се срещнат. Пенев се усъмнява, че неговия агент нещо не е наред при него, че може би се вече обърнал, нали така? В случая има малко блъжка предистория. Преди да го арестуват, той се е срещал с Таш. Да. Два пъти е бил на срещи с него. Това означава много за разузнаването. Два пъти да си срещал някого някъде. Тези срещи се готвят много задълбочено. Разузнавачите внимават да нямат след тях полиция, външно наблюдение се нарича това на контрразузнавателните служби и така нататък. Той провежда първата среща, с резултатите са нормални, не установява нищо съмнително в поведението на агента. Не случайно произнасям тази фраза. Разузнавача има задължението да оценява поведението на агента през всяка среща. Има ли промени в поведението му? Т.е. продължава ли да е честен, лоялен към службата или нещо се е случило? На втората среща обаче, след като провежда втората среща, той се връща в резидентурата и споделя с резидента, че му е направило впечатление, че Таш се държи съмнително, тъй като на първата казал, трудно се работи тук, опасно е това, което ще го правим. А на втората му казал, казвай сега какво ще правим, дай да действаме и така нататък. И това е впечатлило капитан Пенев. Тоест може да е мотивиран от турците. Да. Ами това говори, че вече
Вероятно е бил установен контакт от полицията с него. Може и да са го заставили да работи под контрол. Но тогава български като военно разузнаване настоява, въпреки тези съмнения, тези срещи да се състои. Президента докладва за съмненията на разузнавача, че нещо е свалил доверието от агента. Тук в центъра се казва, ръководство обсъжда, анализира грамата му, съобщението му и взема решение, което обратно на логиката, среща да се проведе. Разбира се, те са имали аргументи, имали са причини да вземат такова решение, защото трябвало да му се предаде една лична карта, в която да има отметка за военна служба, която преди това не е сложена, а това го заплашва от арест полицията. Те като видят, че човек на години няма отметка за военна служба, моментално го арестуват и искат обяснение защо се е скрил от военна служба. Тоест за ръководството е било крайно необходимо среща да бъде проверена и да му бъде връчена тази лична карта. Разбира се, и други неща е трябвало да му връчи и те разпореждат среща да се проведе. И тогава го залавят. През това време контрразузнавателните органи са стигнали, имали са вече достатъчно сведения, данни за заниманията на разузнавача, за отношенията му с агента и решават, както е на оперативен език, да ги реализират, да ги арестуват. Точно в момента на среща. Искам да подчертая, че то не е станало изневиделица на 29 юни, двамата срещат и те ги арестуват. Това е било подготвено от месец и нещо преди това. И в такива случаи се постъпва така, арестуват ги, за да се прекъсне по-нататъчната му разузнавателна дейност, защото той вече е в продължение на година, година и нещо в Турция до този момент. И той е изпълнявал много разузнавателни задачи, той е изпратил десетки, стотици информационни материали по Турция, от цялата територия на страната, която касае войските, въоръжение, местоположение, базиране и така нататък. Тоест, те са видяли опасност в по-нататъчното му свободно практикуване на вице-консулската си длъжност там, всъщност е военен разузнавач от България и са решили да я прекъснат тая дейност и го арестуват. Така, след което следват 9 години в турски затвори, където е третиран като криминален престъпник. Както се разбре от филма, е бил малтретиран и така нататък. Самия той споменава, че едва му се е разминала смъртната присъда. Нека да говорим сега за друго. Какво прави България през това време за своя разузнавач? От филма става ясно, че Вълко Червенков, когато жената на разузнавача отива при Вълко Червенков да го моли да обърне внимание, защото България сякаш не се интересува на първо време от него, тогава Червенков казва, че не можем заради бълхата да изгорим юргана, трябва да държим сметка за нашите българо-турски отношения. Фактически това, тая история с Червенков доста напомня на днешната ситуация, когато някои наши политици смятат много важни българо-турските отношения, дори в един момент даже като че ли българските интереси се пренебрегват. Той не е настанен сред криминални престъпници нарочно да го уязвят и да му сринат достоинства, а не е имало специални килии за чужди разузнавачи. В същото време, когато той е бил в затвора, е имало гръцки разузнавачи, съветски нелегали разузнавачи, арестувани. Имало е даже един нацист от Втората световна война, останал там по затворите и те са били заедно с другите. Тоест, искам да кажа, че това не е било някакво специално отношение към него с цел да го уязвят и да му сриват достоинство. Да, тежък е престоя в турските затвори. Отдавна се знае за мъченията, преследствието и така нататък, но това е съдбата на разузнавача. Той е готов, трябва да приеме съдбата си. Основателни са тези коментари за реакцията на тогавашния министър-председател Вълко Червенков, защото вижте,
Това е практика и до ден днешен. Лидерите на страните отказват съпричастност към арестуван разузнавач, където и да било това нещо. Преди няколко години имаме случаи, където в щатите арестуваха 10 нелегали руски и Русия, Путин, Мария Захарова отказаха в един глас, че имат нещо общо, че никакви разузнавачи не са и прочее и така нататък. След една година си ги взимаха, размениха ги за задържани на руска територия американски и британските. Обикновено двете страни си догаруват, когато преговарят по тези въпроси. И ги прибраха в Русия и там станаха герои при тяхната общество. Тоест, от тогава, пък и до ден днешен, лидерите на страните първо отказват съпричастност заради усложненията, евентуалните в отношенията. Доколко са били заложени българо-турските отношения, ако ние си признаем, че това е разузнавач, вече можем да теоретизираме. И политическият елит към този момент трябва да прецени наистина ли ще доведе това до усложняване на отношенията. По моите преценки имало една представа, един страх, че Варшавския договор, страните от Варшавския договор и главно Съветска Русия ще ни се скарат за нас, че правим, допускаме такъв провал при разузнавателната си дейност в Турция, който усложнява атмосферата между Варшавския договор и НАТО. Чий е бил провалът обаче? Чий е бил провалът? Чий смисъл? Кой е направил провала? Дали полковник Пенев се е провалил или просто военното разузнаване прави грешка? Кой е направил грешката? Провала е на военното разузнаване, без съмнение. А кой има вина за провала е друг въпрос. Разбира се, прегледа на документите показва, че ръководството на разузнавателно управление тогава е проявило недостатъчна експертност. Забележете, това е само 10-ти години след Втората световна война. У нас има нова политическа система. И самото разузнаване у нас има е военно разузнаване, което започва да се изгражда в момента. Да. Разбира се, с помощта на съветските разузнателни служби и да. Те са се ангажирали да направят, да подготвят, да организират една разузнателна, казвам го като човек, който е бил в такава служба, уникална разузнателна операция. Да изпратиш един военен разузнавач с чужди имена за дипломат, вице-консул и така нататък, това не се случва често в разузнавателните служби. Тоест, тя е дръзка разузнавателна операция. Но той е бил изцяло легендиран като истински турчин. Така ли? Георги Чолаков му е бил не псевдоним? Не турчин, а българин. Български граждани. Да. Георги Чолаков и Георги документи. Чулаков. Документи на Георги Чолаков всички. Той така е представен там, така е акредитиран. А такъв човек е имало? Не, той е Георги Чолаков. Такъв човек имена, не е имало в действителност. Имена са му измислени да. В България. Да. Да. Те минават и през Министерството на външните работи така и до стигането до Истанбул. И може би зловещо отношение и разправа на турските служби за сигурност и всъщност на военните съдилища, през които той е минал, съди го военен съд. Това също трябва да се отбележи. Те са били убедени, че това е военен разузнавач. Затова го съди и военен съд. Много интересна информацията, която аз попаднах, не зная сега, тъй като не съм гледала целия филм, че той се защитава сам, не е приел турски адвокат и благодарение на тази самозащита, поне така аз разбрах, не са го осъдили на смърт и му е намалена присъдата. Не, тук има и неразминаване с всъщност с нещата. Поискана му е смъртна присъда, но му отреждат 24 години затвор, от които 8 в тежък режим. Като мотивите на съда са, че да, той е извършил подготовка за дейност, насочена срещу националната сигурност на страната. Обвиняват го, че е създавал група, и то в голям състав, която ще работи против националната сигурност на държавата, но тази група не изконсумирала дейността си, т.е. те пресичат
Тук е, да, играта на интересите на службите. И всъщност, което вече противодейства пък на съда, да му даде по-голяма присъда. Службите са казали, заявяват, че те навреме са пресекли дейността му. В съда преценяват, след като навреме сте пресекли дейността му и той реално не е застрашил националната сигурност в големи мащаби, ние не може да му присъдим по-голяма присъда, както прокурора военния иска. И затова му дават, присъдата е немалка. За този период няма разузнавач осъден с такава, с такъв размер присъда. 24 години. Разбира се. Да, имате право, той е отказал защита на първото заседание на съда. След това, обаче, след години, една-две там или три бяха, вече когато нашето посолство установява контакт, когато нашите власти започват да се интересуват, му наемат адвокат, който го защитава на всички следващи дела и успяват да обжалват присъдата и да я свалят на 12 години затвор и 4 години в присложда. Тежък режим, от които той изживява на практика. Да. Скарва 9, когато го разменят износва, с... Износва или какъв да. Е израз в затвора. 9 години реално лежи в затвора. Сега, той не издава абсолютно нищо от всичко това, което те се опитват да изтръгнат от него. Нито своите агенти, нито своята мрежа, нито някаква друга информация. Нали така? Той е отказал категорично съпричастност, подобна дейност. Не се занимавам с такива неща. Аз този човек не съм го виждал, не го познавам. Но всичко това... Разбира се, че в следствието има... Обичайно в следствието се задават въпроси. Опиши сега в Генералното консулство кой се занимава с разузнавателна дейност, кой от коя служба, кой от военното разузнаване, кой от политическото разузнаване и така нататък. Той, разбира се, не е говорил, нищо не е казвал, отказвал да говори. Те затова и са го изтезавали. Да си признае, че е военен разузнавач и да си... Да им предостави информация, от която те се интересуват. Сега, президентът Росен Плевнелиев отказва да го удостои с най-високото отличие орден Стара планина, защото е бил в списъка от агенти на военното разузнаване и на практика го приравнява с доносниците от Държавна сигурност. Как ще коментирате този факт? Да припомним все пак нещо интересно, че когато той влиза в България, граничарите са го носили на ръце, като истински герой, българските граничари. Турските пък са му дали почест също. Ние тук говорим за политическото отношение към случая. Разбира се, че аз не мога да се представя, че има българин, който ще се срамува от живота на полковник Пенев. Напротив, всеки българин би се гордял с неговия случай. Това не е приумица на Плевнелиев, той просто, на бившия президент Плевнелиев, той просто се е оправдал с едно решение от нашия законодателен орган към структурите на ДС, към подразделенията на ДС да се сложат в закона, който третира тази материя, и разузнавателните поделения и структури на българската армия. А това означава военното разузнаване, това означава войсковото разузнаване, има малко разлика. Военното разузнаване е отделна структура с задачи вън от границите, да речеме. Условно, докато войсковото разузнаване, което е много развърнато, във войските има много разузнавачи, към тях трябва да причислим разузнаването в авиацията, разузнаването в военноморските сили. И те бяха включени в списъка на ДС. Което е, аз предполагам, че един ден нашия политически елит ще осъдим този акт и ще се срамува, че това е направено. Всъщност, вицепремиера и военен министър Каракачанов за пръв път направи едно изявление сега, когато преди няколко дена награди полковник Пенев посмъртно с орден Свети Георги, нали? Първа степен. За пръв път чух едно изявление от български политик, който каза, че
Той не прави разлика между офицерите, служили на България в разузнаването от преди 9 септември 1944 година, от преди 10 ноември 1989 година и сега. Тоест, той не слага идеология и политика в оценката към тези хора, които са служили на страната. Тази позиция е за приветстване, защото е дълбоко философска и аргументирана от историческите процеси. Ние не може да обезличаваме и да забравим дейността на българските военни разузнавачи през Първата световна война, през Втората световна война, в втората фаза, на която участваме, и да считаме, че те са работили против народа си и така и прочее. По същия начин, ако разсъждаваме, би трябвало да отричаме и дейността на военното разузнаване след 9 септември до, няма да казвам, до 10 дни, до преди няколко години, докато излезе закон за военното разузнаване през 2015 година. Защото противно на нападките на някои журналисти в медиите, че тези военни разузнавачи са обслужвали не държавата, обслужвали една партия и прочее, фактите говорят друго. Тези хора отиват зад граница и добиват информация за политическите цели на съседната страна, на несъседната страна, на страните, ако щете, в Китай и прочее, със стремеж да установят има ли заплаха за националните интереси на България, а не на партията, която управлява в момента. Естествено. Да. Сега, тъй като ни останаха само 2-3 минути, аз, разбира се, бих говорила още часове на тази тема, но пак ще разговаряме в друг случай, но за да завършим този разговор, ми кажете, той, полковник Пенев, и вие всъщност имате доста сходно име. Вие сте пък полковник Пенков. Не сме роднина. Не сте роднини, да. Остана ли у вас някакво огорчение или от отношението действително към разузнавачите през последните 30 години? Начина, по който те бяха изтласкани от сцената, бяха едва ли не поругани като хора, които са служили на някаква идеология, което, разбира се, не отговаря на истината. Има ли във вас такова огорчение? В него имаше ли? Той не го изразяваше. Аз нося такова огорчение заради отношението към военното разузнаване. Няма да говоря за преди Втората световна война. След Втората световна война военното разузнаване минава нелек път. И до ден днешен върви по такъв нелек път на налагане като един от основните субекти от системата за национална сигурност. От 9 септември насам военното разузнаване преминава през няколко периода на недоверие, на изразено недоверие към него. Недоверие в политически план. Аз се спомням 87-8 година положихме усилия да привлечем тогавашния държавен ръководител в службата, да го запознаем с какво работим, с какво се занимаваме, за да той да си промени отношението на... Те се бояха от военното разузнаване, може би заради контактите с външния свят. По идеологически причини не са имали причини да се боят. Но сменяха се шефове през този период на военното разузнаване. Даже в ранния период и вследствие са били и прочее и така. Нелек е пътя на военните разузнавачи. И последните няколко години, когато вече започна и да се сатанизира военното разузнаване, аз просто преодолях някои задръжки в себе си, започнах да пиша книги за военното разузнаване, поисках да разработим този филм, да участвам в разработката му и така нататък, за да поставим, военното разузнаване на мястото му. Да. Много ви благодаря за този разговор. Ние също ще се постараем да
върнем военното разузнаване на високото място, където заслужава да бъде в обществото. Аз благодаря за поканата и възможността да говорим по тази тема. Благодаря и на вас, че бяхте с нас. Останете с програмата на телевизия България 24.